Здравейте, прекрасни хора! Казвам се Диана Тодорова и от известно време съм квантов практик. Какво означава това? Аз работя по метода, квантовият метод управление на реалността, създаден от една прекрасна дама, от една прекрасна жена и един прекрасен човек с главно Ч, което е Красимира Ангелова. Благодарение на този метод аз постигнах много големи резултати в моето личностно развитие. Чрез този метод аз премахнах страшно много програми, които имах в себе си, страшно много страхове, много блокажи, много саботажи, които ми пречиха да вървя по пътя, по който аз искам. И това е методът, който търси първопричината, защо се случват всички тези неща вътре в нас. Къде е причината, къде е коренът, къде да го търсиме. Този метод е много дълбок и който се докосне до него, усеща наистина бързата и мигновена промяна, която може да настъпи в дадения човек. За да видите как работи този метод, ви препоръчвам да направите една такава безплатна 30-минутна консултация, за да видите и да ви разкажа малко повече за този метод, как работи той, в какви нива ще работиме. Така че силно и горещо ви препоръчам, възползвайте се от тези 30 минути, в които ние ще проведем един много така обширен разговор. И вече вие сами ще вземете вашето решение. Искате ли промяната отвътре навън? Защо казвам отвътре навън? Защото човек, когато промени себе си отвътре, всички хора, които са около него, близките му, родители, съпруг, деца, всички те забелязват неговата промяна и започват и те да се променят. Така че възползвайте се и си дайте, позволете си да започнете и да стартирате едно ново начало във вашия живот, след като се консултирате при мен и вземете решението, което е най-добро за вас, а то е действително, че хората трябва да, колкото се може повече, да обръщаме внимание на своята личност. Това е, което мога да споделя сега за вас, така че очаквам ви. Който има желание, може да ми пише на лично съобщение. Имам TikTok страница, която се казва Дитка_71 на латиница, се изписва с малки букви. Отделно имам Facebook страница Диана Тодорова с български букви. Всеки, който има желание да се свърже с мен, може да го направи и да проведем действително разговора, с който можете да промените живота си към по-добро. Възползвайте се, аз съм на ваше разположение и ви очаквам. До скоро!